Стокхолм военните министри от блока обсъдиха развитието на мисията на Европейския съюз за предоставяне на помощ в подкрепа на Украина, както и инициативите по Европейския механизъм за подкрепа на мира. Министрът на отбраната Димитър Стоянов подчерта, че България работи успешно с Украина на двустранна основа и всяко искане на Киев се оценява внимателно съответно нашите възможности. Той подчерта, че страната ни вече е предоставила военна техника и боеприпаси, като наред с това участва в европейската мисия с инструктори, които обучават украински военнослужащи за използване на предоставеното въоръжение, както и с обучение на бойни санитари. Мисията ни в подкрепа на Киев се развива повече от добре, заяви върховният представител на Европейския съюз по външна политика и отбрана Жозеп Борел. Към момента са обучени 11 000 украински военнослужащи. До края на годината броят им ще надхвърли 30 000. Това мотивира страните членки да работят още по-целенасочено до пълни борел. Ситуацията на терен остава тежка и следващите седмици са критични, но подкрепата ни за Киев остава неизменна единодушни са министрите на отбраната. За да спечелят мира, украинците трябва да спечелят войната и за това се нуждаят от нашата помощ и най-вече от боеприпаси за артилерията е после от срещата в Стокхолм. Темата с доставките за Киев обаче има и друго измерение запълването на собствените резерви на страните членки. Не можем да говорим сериозно за отбранителен потенциал и стратегически отговорности, ако не сме обезпечени със съответните способности, заяви по-рано Борел. В момента темпът на потребление не съответства на производствените мощности. Моделът не е устойчив и трябва да увеличим производството, убеден е и генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг. Това в момента е война на изтощение, което по същество е битка на логистиката. Става дума за това как стигат доставките, мунициите и горивото до линията на фронта, до войниците. Това беше ясно още миналата есен и е причината НАТО да положи по-големи усилия в работата си с индустрията и да иска засилване на производството. За това и започнахме да разработваме нови изисквания за оръжените запаси, като част от процеса на отбранително планиране на Алианса и определене на целите за нашите способности. В рамките на Европейския съюз се предвиждат три различни подхода, които обаче ще се изпълняват кумулативно, заяви Жозеп Борел. По линия на Европейския механизъм за отбрана се отпускат общо 2 милиарда евро. Единият е за новия пакет помощ за боеприпаси, които ще бъдат осигурени от националните резерви на страните. Другият 1 милиард евро се отпуска за координиран подход за придобиване на муниции за 155 мм оръжие, като мярката е насочена към индустрията, която със съдействието на Европейската агенция по Отбрана, трябва да помогне на страните членки да запълнят собствените си арсенали. И не е по-малко важно, повишаване на капацитета на самата отбранителна индустрия, която да осигури достатъчни количества не само за Украина, но и за нуждите на европейските армии.